бяло ли са, черно ли са, какво са? Оле, майко. Видя ли го? Да. Става бъдица, видя ли какво се закачува? Става бъдица, дето ми падна макарата. Това е над метър и половина риба. Да. Да, мнение съм, че ако извадиш с тази въдица тази риба, тази въдица трябва да отиде заедно с макарата на камината, заедно до другата. Няма, там отива въдица, която е хванала най-голямата за нас риба. А не за самата въдица. Не за самата въдица, че се е справила. Пак скоро няма се покаже се. Не. Макар че пусна михори. Той вече 10 път пусна михори. И всяка 10 стои.